Здравейте с новините по света и у нас. 2814 нови случая на заразени с коронавирус и 221 починали, отчита единият информационен портал днес. Направените PCR тестове в цялата страна са 6825, което означава, че 41,2% от тях са положителни. Най-много новозаразени са регистрирани в областите София, Пловдив, Бургас и Русе. Излекуваните през последните 24 часа са 1971. В болница остават близо 6800 пациенти, 457 от тях в тежко състояние. Междувременно от днес трябва да заработи системата, която позволява на личните лекари да издават електронни направления за безплатни PCR тестове на своите пациенти. По оптимизацията и работеха 30 фирми, но стартът и се забави. До сега джипитата имаха право да издават само хартиени направления след снемане на анамнезата на пациента. От днес ще могат да го правят и електронно при наличие на поне два симптома за COVID-19. Няма да бъдат издавани направления на контактни, няма да бъдат за долекуващи се или един път изследвани по линия на фонда, след това втори път няма да могат да бъдат издавани. И пак казваме само за болни хора или хора, които отиват в чужбина или на курорт, също няма да получават въобще да не се обръщат към личните си лекари. Ако има положителен антигенен тест, това, което е записано в анекса, че хората нямат право да получат изследване на PCR. Отново заради пандемията, с заповед на здравния министър от полунощ до 31 януари се удължава временната забрана за влизане на територията на България от определени страни. Списъкът с държавите, както и изключенията, са налични на страницата на единния информационен портал. Трайните последствия от COVID-19 вече са научно доказани. Белодробни аномалии са регистрирани 3 месеца след преболедуване на инфекцията. В проучването, извършено от екип от университета в Оксфорд, са включени 10 пациенти, при които е използвана нова техника за наблюдение на белите дробове. Според експерти, възможността за откриване на дългосрочни последствия е от огромно значение за пациентите. А броят на заразените с COVID-19 в глобален мащаб вече е над 63 милиона души. В Испания ще бъде отворена първата пандемична болница. В Белгия отварят магазините като част от облекчаването на карантинните мерки. В Турция с вечерен час през седмицата и пълна карантина през почивните дни, властта се опитва да ограничи заразата. На 1 декември отбелязваме Световния ден за борба срещу СПИН. По данни на Световната здравна организация, близо 38 милиона души в света живеят с болестта, като броят на новоинфектираните през 2019 е 1 милион и 900 хиляди души. В България са регистрирани близо 3500 лица с ХИВ инфекция. От началото на тази година са открити нови 183 позитивни. 85% от тях са мъже, а 9 от 10 инфектирани се заразяват по сексуален път. Страната ни е с по-ниско разпространение на ХИВ в сравнение с останалите членки на Европейския съюз. Обезлесяването в амазонските дъждовни гори в Бразилия е най-мащабното от 2008 година насам. Данните са на местната космическа агенция. От август 2019 до юли 2020 са унищожени над 11 000 квадратни километра, а това е с 9,5% повече, отколкото за същия период преди година. Освен безпрецедентните пожари, учените смятат, че процесът се е засилил с идването на власт на президента Жаир Болсонаро през януари 2019. Той подкрепя политиката на унищожаване на горите за сметка на пасища и отглеждане на соя. В първия ден на декември е време и за коледно настроение. Витрините в Нью-Йорк грейнаха с празнична украса. И там обаче пандемията остави своя отпечатък. Един от големите магазини в мегаполиса е изписан на 16 езика. Благодарност към всички, които се борят с коронавируса на първа линия. Друг търговски център, NL, са кратени от Бродуей служители, сценографии и специалисти по костюмите, за да аранжират декорациите. И за да е по-пълно усещането, в магазина се носи аромат на бор. Разбира се, присъствието на Дядо Коледа, джуджетата, елени и подаръци е неизменно. Sorry.
С това се разделяме. Още информация ще откриете на сайта ни bntnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Останете с програмата на БНТ.